Здравейте! Сега в това видео ще правиме сладко от круши. Ето, горе-долу това е количеството на крушките, които ще обеля, ще нарежа на по-ситни парчета, но ще видите по-нататъка. Така всяка една крушка. Продължавам в същия дух. Обелили сме крушките и нека сега да ги почистим от вътрешността и да ги нарежем на по-малки парчета. Ето така ще ги почистя. Така. Така. Взимам една тавичка и ще ги нарежа някъде така на 2-3 парчета. Сега, за да не се протакат нещата и да става банално, ще процедирам така с всички тези парчета. Така ще ги почистя и ще ги нарежа на парчета. Ще се видим по-късно. Крушките вече врат, нарязани с половин килограм захар. Това го записах, но просто не знам камерата защо не го е в канала. И сега вече врат. Ще врат 15-20 минути. Ето виждате как така съм ги нарезала. Ще добавя индрише или барбароза. Не знам къде как е известно. Ето така го слагам. И по този начин ще го оставя да поври 15-20 минути до сгъстяване, до готовност. Знаете този трик с нокътя и ще се видим по-късно. Ето сега да видим вече дали сладкото е готово. Да, сладкото е готово. Сваляме го. И това е първото бурканче със сладко. Ето така изглежда сладкото. Затваряме. Ето така ще станат още 2-3 бурканчета. Приятен апетит! До скоро!